правителството за тази една година, с всичките добри неща, с всички неща, за които очевидно не стигна време, и за това как БСП ще се подготви за изборите. Друг въпрос, който изникна днес от нейното изявление, е дали БСП е взела решение, и т.е. изпълнителното бюро, за датата на изборите. Дата за изборите не, но преобладаващото мнение, бих казала даже мнозинството от моите колеги, и аз смятаме, че трябва да има избори възможно най-бързо. Оставки на Позитано 20 няма да има. Това стана ясно още на миналото изпълнително бюро, нито на лидера, нито на изпълнителното бюро. От